Vedi, va. Più rosa le si. Più rosa, ma che te rosa le si te. Ma che di vanetia. Che cosa mi slat, che tu hai nacho, da. Ajde nacho, ajde. Ajde, pile. Ajde da ходимо, че сидите после два дена транспорта. Ajde, бе. Милица души. Ajde. А, пошли на добра след това. Е, това, да. Гледай я сега, какво прави. Търкавано. А ще те се разбождаме, но. Ajde, сега. Ajde, ми се мака. Ано. Ajde, мака. Хайде да ходим на лук. Рози, лато. Хайде, Ана. Ана. Рози, чакай. Рози. Ана, come on. Ана. Ана. Хайде ходим на лук. На лук. Рози. Хайде, бебе. Хайде. Хайде, заре. Рози. Третя му. Рока. Хайде да погоним малко. Се греш ли с Рози? Рози, спри се. Рози, не, не мога да те пусна, има коли. Хайде, Ана. Рози. Рози, не. Не. Ела тук, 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 тук. Рози, ела тук. Ела тук, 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 тук. Рози, не може, мамо, да ходиш. Ще стичаш там на колите. Ела. Хайде, ела. Рози. Рози, ела тук, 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 тук. Стига, дай. Бачи. Така не мога да ходя. Ще го дадам на вас. Бачи. Не попали си, мамки? Do you see it?